5 души загинаха, когато двуметрова водна вълна заля град Цар Калоян в Разградска област. Обстановката в най-малката община в България е най-критична. Свещеник загина в русенското село Нисово. 2/3 от Монтана е под вода. 150 жилищни и обществени сгради са наводнени. Бедствено е положението в Пазарджишко. Най-пострадал е ромския квартал в града. Най-тежка е ситуацията в град Цар Калоян. Водната стихия прекъсна достъпа до града. Въпреки това наш екип успя да стигне там. Там е Иво Никодимов. Здравей, Иво! Каква е ситуацията в момента? Продължава ли още да вали? Как се чувстват хората в града? Добър вечер. Последните около 40 минути тук не е валял дъжд. Ние, благодарение на това, че дъжда беше спрял за малко и водата по пътя между Разград и Цар Калоян се беше оттеглила, успяхме да влезем тук в селото, в града, иначе той беше абсолютно блокиран от водната стихия. От никъде нямаше, дори през Ветово, което е по-високата част над Цар Калоян, нямаше достъп до тук. Единствено и само с БТР можеше да се влезе. С БТР се докараха и стоки от първа необходимост за хората тук. Хляб, минерална вода и суха храна, тъй като водната стихия буквално е отнесла огромна част от къщите. Вие виждате какво се случва зад мен. Това са къщи, в които, за съжаление, тази вечер хората няма да могат да спят в тях. За голяма част от тях е осигурена възможност да спят в училището на града. Други ще спят при свои роднини. В онази къща зад нас е открит трупа на една от загиналите жени. Вече той може да бъде изваден, изчаква се само да пристигне специализирана кола и нейните близки роднини, за да вдигнат трупа на хората. Нека видим какво видя нашата камера днес през деня тук в Цар Калоян. Най-голяма е трагедията на тези, които по време на бедствието загубиха близките си. Майка ми се удави, нямаше кой да я спаси. Звъним от снощи на гражданска защита, казват, че се е потърся. Няма, още цяла нощ ще търсим, цял ден, брат ми, снаха ми, всички, цялата ми рода са тук, обаче не можем да открием нищо. Казват, няма и последно изчезнала. Намерихме и пустичката и на тъпателица. Тя беше инвалид, дъщеря ми остана само детето да я сметни от къщата и с него едва да възставана, обаче ние не знаем къде е. По време на пороя хората се опитвали да спасят кой каквото може от покъщината си. Едни момчета обаче помислили и за съседката си, възрастна жена, която живеела сама. Жената е била легнала на леглото. Баба Кена се казва така, я познавам и в последния момент я вземат от леглото и я издърпват, иначе водата е била до леглото. Цялата е била посиняла и изплашена и се е спасили. Цар Калоян е без ток, няма и питейна вода в града. От социалните служби са осигурили хляб и минерална вода, които се раздават в училището. С БТР-ите пристигнаха и 500 пакета суха храна. От Българския червен кръст се раздават още дрехи, одеяла и свещи. Социалният министър Емилия Масларова обеща всички пострадали да получат обезщетение. На близките на загиналите ще бъдат отпуснати по 1000 лева. Допълнително ще бъдат осигурени 200 места за работници, които ще помогнат в разчистването на улиците и къщите след пороя. Иво, има ли все още опасност за хората в града и какво е предприето за издирването на изчезналите? В момента продължава да се издирват майка с 7-годишното и дете и още една възрастна жена. В операцията са се включили силите на гражданска защита, на полицията, на жандармерията и на военните. Знаете, че по заповед на президента Георги Първанов военните от сутринта също са тук, за да помагат в преодоляване на бедствието. Потенциално опасност за хората има, ако продължи да вали дъжд. Както виждате, тази река, която е причинила аварията, която е причинила нещастието, в момента видимо се оттегля, но никой не знае дали отново вода няма да дойде. Затова дали хората се страхуват и дали те се притесняват, можем да разберем веднага. Добър ден, според вас има ли някаква опасност или мислите, че всичко премина? Има, разбира се, как да няма. Има. Ако завари наново, пак същата работа ще се получи. Виждали ли сте подобно нещо до момента да се случва? До сега не сме виждали изобщо такова нещо. Според вас само от дъжда ли идва всичко това или има и някакви други причини? Корита от реката, от язовирите. Язовирите, които са разсепили, от тях водата се увеличава. За вчерашния. На място и се получава. За колко време стана това нещастие тук? Това нещо стана за порядъка на 2 часа. 2 часа водата отнесе толкова много от къщи. Да, отнесе ги. Ами, виждате каква е ситуацията тук в хората. Днес тук беше и президента Георги Първанов. Нека да чуем какво каза той по тема превенция.
Хората казват, че отново причина е не на време източен язовир. Аз не бих могъл да коментирам техническите причини. Това ще направят специалистите. В крайна сметка по-важно в момента е, поне от моя гледна точка, да се направи всичко необходимо, за да може да се предотврати разрастването на бедствието. Защото от дъжда, както виждате, макар и на приливи и отливи, продължава. Чака ни една тежка нощ. Най-важното е да се спасат хората, да се помогне на тези, които са успяли по някакъв начин да се спасат с хляб, с вода, с най-необходимото за първа помощ. Аз разговарях с хора, които казаха, че между двете вълни, вчера и днес, не е било направено нужното почистване, водата се била оттеглила. Хората някакси не са доволни от това, което се е свършило. Вижте, сигурно, ако се върнат месеци назад, ще установят, че не е направено нужното почистване далеч преди това. Аз знам много реки, чието корита не са почистени, знам много диги, които сигурно те първа ще трябва да се укрепват. Това си го приказваме няколко години поред и тези неща не се правят между двете приливни вълни. Тези неща се правят отдалече, но по-важно е сега на този етап не да мислим за това, което е пропуснато в предишните месеци, а как действително да излезем най-бързо и без поражение от ситуацията. Така, тук трябваше да дойде госпожа Емел Етем, която също е в Цар Калоян, но продължава заседанието на Комисията за защита на населението при бедствие и на кризисния щаб, който е създаден в общината. При мен е господин Адемов. Господин Адемов, както виждате всички тези къщи, те са необитаеми. Какво ще се направи, за да се помогне на хората и те отново да се върнат по домовете си, да живеят в тях, а не при близки или в училището? Все пак и учебната година знаем, че приближава след по-малко от месец и половина. На първо време трябва да се преодолее шока, който изживяха жителите на Цар Калоян с нощи и днеска през деня. Очаква се една тежка нощ, защото все още не е ясно дали няма да има нова приливна вълна. На следващо място са мерките, които се вземат от кризисния щаб. В момента, в който спре да вали, ще започнат мероприятията по отводняването на къщите. По информация от гражданска защита, това ще отнеме не по-малко от 5-6 дни, в рамките на които ще се помогне на всяка една къща. В Цар Калоян живеят около 4000 жители и почти няма къща, която да не е поразена. 13 къщи са напълно необитаеми. Ще се предоставят ли на хората строителни материали, за да успеят да потегнат къщите си преди началото на зимата? Госпожа Емел Етем увери, че Комисията за защита при бедствия и аварии и катастрофи ще направи всичко възможно да помогне на гражданите със строителни материали, за да могат те да възстановят до идването на зимата щетите, които са огромни на това. И още един въпрос, за да се помогне за стреса на хората, според вас, вие сте и доктор, знаем, необходима ли има психологическа помощ? Говорихме с вас по този въпрос преди малко. При всички положения е необходима, защото на първо време хората трябва да изживеят този стрес. Стресът е този, който доминира в момента. Защото те нищо не са виждали подобно. Поведенчески им реакции. Напротив, те все още се притесняват от това, което са преживели. Не са виждали никога такова нещо. В крайна сметка е важно да се помогне в това отношение, защото пред тях все още са неизвестности от това какво ще се случи от тук нататък и това определя част от тяхното поведение. Значи виждате, това е ситуацията тук в Цар Калоян. С доктор Хасан Адемов ще говорим малко по-нашироко в емисията ни в 22 часа, както за всички мерки, които се взимат, за да се помогне на хората, така и за всичко, което може да се направи, за да се избегнат подобни ситуации при капризи на природата. Благодаря ти, Иво. Както разбрахте, нашия екип остава в град Цар Калояново.